Здравейте! В това кратко видео ще си поговорим за тази година и защо според мен не беше добра година. Ще разделя категориите на добри и лоши неща, които се случиха. Това е моето мнение, така че ако съм забравил нещо лошо, е по-добре да не си го спомняме. Нека първо да започнем с добрите неща. Първото нещо са многото едити, които се появиха. С тях някои хора даже почнаха да стават известни полесно, което ги прави най-доброто нещо, което се е появило за тази година. Но следващото добро нещо, което знам, са колаборациите в Бравл Старс, които направиха играта по-популярна, най-вече заради евента с Годзилата, който даде най-голямата популярност на Бравл Старс за тази година. Но а последно ще бъде, че някой човек, който казваше, че Мистер Бист фейква всичко, е било фалшиво. Така че Мистер Бист не фейква нищо. Това за Мистер Бист го казах последно, защото всичко лошо започна от него, затова тук ще бъде накратко. Първата причина е тази, след това всичко се успокои, но се появи Ланчли, който пак направи драма и накрая тази най-ужасна песен според другите. Всичко с Мистер Бист свърши, но ставаха някакви спорове между руски ютубъри, но това не беше толкова голяма драма. Следващото лошо нещо е ето тази песен, от която някои ютубъри се обсебиха, даже хората се съгласиха с мен. Но ако не се шегуваме, това е за гледания, но вече от хубава песен се превръща в гадна за слушане. Даже ето тази песен вече не беше толкова ужасна. Следващото нещо, което си спомням, са бъговете в Бравл Старс заради колаборациите, и също си спомням ужасните емапове в Бравл Старс. И последното нещо е Бъз Лайтър Апокалипсисът, който ще бъде чак до февруари. Според мен това беше всичко добро и лошо за тази година, но ще се надяваме следващата година да бъде по-добра от тази. И също честито настъпване на новата година и благодаря за гледането. Довиждане!